Браво, много са красиви. Какви са точно? Да, не знаете ли? Професии? О, колко са много интересни. А какво прави капитанът? Иска ли някой да покаже там капитана? Айде, Васи! Чудесно! Благодаря. Други деца имат ли желание? Айде, Калина, заповядай. Лекувам хората. Лекар. Други? Миша? Олива? Градина. Как се Сливка я целува, бе? Митко? Котя? Готвач. Той играч. Други желащи? Каличе? Уча децата. Кой учи децата? Светли? Арестувам. Престъпници. Полицай. Но. Я да видим едно момченце, което има дядо, който лекува зъбките. Има ли тук такава момченце? Васи? Лекувам зъбките на хората. Лекар. Кажи го, Васи. И аз сега да видя, седнете за мъничко да ви виждам